Цената на руския петрол пада, но цените на горивата растат. В България се внася и преработва най-много нефт от Русия. Защо обаче дизелът и бензинът, които купуваме, поскъпват? Тръгваме по следите на този парадокс. Руската рафинерия Лукойл Нефтохим в Бургас е най-големият производител на горива в България. Тя преработва основно руски петрол. Над 70% от внесения суров петрол от началото на годината е от Русия. Цената на руския петрол е по-ниска в сравнение с този от Ирак, Казахстан и Тунис. Но това всъщност няма никакво значение. Рафинерията Лукойл Нефтохим Бургас изобщо не купува и продава горивата. Тя работи по така наречения метод на ишлеме, т.е. взима петрола, обработва го и получава пари за тази услуга. Руската Лукойл има дъщерно дружество, регистрирано в Швейцария на име Литаско. Той извършва цялата търговия. Литаско е на входа и на изхода на Лукойл. Фирмата купува суров петрол от компанията майка Лукойл, преработва го в Лукойл Нефтохим в Бургас и след това продава готовия продукт на крайния потребител. Така, три руски фирми, зад които стои един собственик, затварят цикъла на търговия с горива в България. Целта на Литаско като посредник на Лукойл в България е да купи петрола евтино и да продаде горивата скъпо. Печалбата от тази търговия не остава в България, а се връща обратно в Русия. Затова няма никакво значение на каква цена суровият петрол влиза в България. Цената на бензина и дизела, който зареждаме, се определя от Литаско, дъщерна фирма на руския Лукойл. Разликата между по-евтиния руски петрол и цените на горивата се плаща от българските потребители и се изнася от България за Русия.